Може би след 100 години още ще има хора, които ще казват едно или друго за Стамболов. Каквото и да казват обаче съвременниците, в българската история, в пантеона на българските национални герои и държавници, Стефан Стамболов ще остане като един човек, в който родолюбците, патриотите и политиците има какво да учат от него. Да, може би той разделя с някои свои постъпки, но Стефан Стамболов ни оставя един невероятен завет, един пример за реална политика в името на България, защита на националните интереси, решителност в трудните мигове и непоколебимост. Не случайно тъкмо на плещите на Стефан Стамболов се падна да управлява държавата в най-трудно време. След преврати, контрапреврати, при липса на легитимен ръководител на държавата, само човек като Стамболов можеше да извърши тази работа. И той се пожертва, защото той идваше от редиците на поборниците, съратниците на Левски, апостолите на националната революция.